Понеже почти завършва вашия курс това, което сте започнали, но лекторката нещо пожела да смени предпоследната лекция, като ми посочи тази книга «Въведение в света на Кабала», също предпоследната лекция, която е реализация. Не й хареса нещо много зловещо било злото, така както е описано оттатък в другата книга, и тя ще ви пояснява, когато се завърне. И така става въпрос за реализация на човечеството, пътя му към реализация, където виждате тук дървото на живота в една райска градина, което е поставено върху стабилен фундамент, който, както знаете, има два стълба, десен, който е на силите, и ляв, който е на формите. Казва се Иакин, което значи милост, и Боас в ляво, което значи строгост, където е Гебура. Повечето езотерични традиции отчитат безкрайната битка между доброто и злото. Тук е показано, знаем библейската история или мит по-точно, на борбата на падналия ангел с този, който е останал отгоре на светлината. И той непрекъснато се бори да завладее неговите територии или души с всички адови средства. В терминологията на дървото той се изразява чрез клифите, които са останали без средна колона, и се стремят да ограбват чрез сефирите разни духовни качества на човека. Битката може да се състои на ниво народ или на индивидуално равнище. На индивидуалното равнище го знаем, сега наблюдаваме и световните събития, виждаме ги и на световно ниво. Традицията казва, че ние живеем с дявол, седнал в разедното ни рамо и с ангел в раздругото. И двамата ни дават съвети, правят предложение, но изборът се остава наш. Значи един е по-силен, по-гласовит, така както семейни войни, нали, как се крещи, а другия е по-тих и трябва да си прикрием ушите, за да можем да го чуем с вътрешното си ухо. Учителя казва в беседите, че ние сме катедра. И на тази катедра се изправят да говорят различни професори. Едните служат на тъмната сила, другите на светлата. И тогава учениците питат, ами ние къде сме? Ами вие сте тези, казва учителя, които избирате на кого да давате катедрата. Двата архетипа представят сянката и светлината у нас събитие,
у нас самите, както и глъбините на всяко едно общество. Библията е пълна със сказания за тази борба, така е и в историята, където управници и народи активно или пасивно стават причина за градивни или разрушителни събития и процеси. Не бива да се страхуваме от разрушаването на протестиращите, защото след тях се изгражда нов свят. Законът мяра за мяра или карма има като резултат възмездие. Този термин означава не само око за око, но също и възнаграждение. Соломон получава богатство и власт, но и мъдрост, тъй като сам моли да е способен за добро управление. Това, че не моли нищо за себе си, а моли да бъде добър управник, обръща вниманието на висшите сили и те изпращат Архангел Михаил да му помогне. Легендата разказва как обаче той се възгордява и пострадва, като се въобразява, че е в състояние да победи Асмодей, злото. Соломон решава да построи храм на Бога. Така му нарежда небесния глас. Затова поканва Хирам, цар на Тир. Тир, не съм показал картата, Тир е от царя на Траките. Само, че той е по-на юг, столицата му, Тир, е в северен Израил. Та, той е майстор. Майстор в божествения смисъл на думата. Той да направи чертежите и да ръководи строежа. Затова го поканва Соломон. Но Соломон получава указание от Бога, че камъните не трябва да бъдат дялани. И това е проблем. Как ще строи храм без да дяла камъните, когато те са безформени? Тогава Соломон призовава всякакви мъдреци на помощ, но те също са затруднени. Тогава той призовава стихиите. Има пръстена, магичния пръстен, и моли стихиите за помощ. Те му отговарят, че техният велик цар Шет, който се нарича Ашмедай, значи транскрипция. Веднъж е Ашмедай, веднъж е Ашмедай, както стихиите го произнасят. Но това е цар Шет, който държи тази тайна. Долу виждате великия храм, който Соломон е издигнал, най-великия храм на Бога. Но забележката, кратката на учителя е, че Господ не е го ведо да го вкарате в обора, колкото и велик да е той. Да видим какво става. Казва Библията, че на шестия ден от творението Господ е създал 10 вълшебни същества, едно от които е Шамир. Това е вълшебен червей, който може да обработва всички видове камъни. Загадка е за историците и Траките, как
така са дявали своите камъни, че те толкова плътно прилепват един към друг, че дори острието на нож не може да ги раздели. За съжаление, това същество е откраднат от рая, от демона Ашмодей. Същия демон. Соломон изпраща по негов си начин своя верен воин Бенайх да плени Асмодей. И той да му даде червея. Той го пленява с верига, която е с гравирано Божието име, под което всички се подчиняват, и го води при Соломон. Легендата е много дълга, интересна. Той му казва къде се намира. Но важното е, че Соломон в края на краищата получава червие и построява този велик храм, който ви показах. Но любопитството на Соломон е негов недостатък. Той иска да владее всички тайни и разпитва своя пленник да му каже и други тайни на природата, други магии. И Шет казва така, да му свали веригите и да му сложи пръстена с печата, за да му ги покаже. Уверяват се дълго и накрая Соломон се решава, сваля му веригите, тогава Шет го хваща и го захвърля в далечна и непозната страна. После взема образа му и дълги години управлява Израил. Ние виждаме, че в Библията има два Соломона. Единият мисли за народа си, а другия го експлоатира. И това е именно, защото той не е истинския, а е обсебения, този, който е приел неговия образ. След дълги злощастни приключения Соломон успява да си върне трона, а Ашмедай или морският цар Шет разперва криле и се завръща на своя трон в света на стихиите. Тук в дясно, а в онази картинка там в дясно, е изрисуван. Художника го е изрисувал. Накрая доброто и мъдростта побеждават, но битката с злото е била много трудна. Това е бил суров урок за Соломон и тук се разправя за него именно поради тази причина, че е показано колко е тежка битката на доброто и злото. Ето го Ашмодей, царя на стихиите Шет. Когато е освободен, той го хваща с едната си ръка Соломон и го запраща през моретата на стотици мили, се казва, в далечна непозната страна. Тогава е нямало GSM и Соломон се оказва там скитник, просек и докато се завърни, изтърпява много унижение и мъки. Всъщност, както трудните, така и лесните уроци са в основата на човешката еволюция. Растителните и животинските царства се развиват в течение на милиони години, понеже не съзнават своето ниво и се подчиняват на всеобщи земни и небесни закони. Човечеството обаче не следва тази бавна еволюция, колкото повече се осъзнава, толкова повече ускорява еволюцията. Затова именно то се развива
много по-бързо в хода на последните няколко хилядолетия. Тук от едно космично съзнание автора изследва какво става, как се проектира живота на Земята. Действа факторът Гилголим. Какво беше това? Завъртванията, преражданията. Гилголим. Процесът на превъплощаване, който дава възможност натрупания опит да се предава по-нататък, като щафета, доколкото съзнанието е безсмъртно. Човечеството се развива с устремно нарастващи темпове, успоредно с натрупващите се знания, записвани и развивани от цивилизацията. Много пъти беше обяснявано как тук на физическо ниво в този триъгълник е заключена анатомичната система, която има мускули, органи, нерви и човека се развива като едно растение. След това по-нагоре се събужда в тиферета на тялото, централната нервна система, действат химични процеси, метаболизма и тук действат действие, мисъл и чувства, където той е все пак, все още в плен, но започва да опознава своето тяло. След това става едно пробуждане от това растително ниво и се минава към тиферета на яцира, където тиферета на съзнанието е описан тук, където всъщност се развива Христово съзнание и е ясно очертано очертанието, къде е душата. От тиферет към гебура и от тиферет към хесед. Това е очертанието, мястото на душата. В неделните беседи беше питано къде е душата. Това било плоска картина. Това не е плоска картина, а изразява психическите състояния на човека. Духа, виждаме, е между тиферет, хохма и бина. Така, дух, дух, дух. Душа, душа, душа. Много е важен този малкият триъгълник, пресичането, където душата и духа правят своя брак, своето единение. Та, тук е показано, нали, как стъпка по стъпка се издига човека и как маймуната се изправя с прав гръбнак. Защото преди не е бил нужен правия гръбнак. Така е и на историческо, и на митологично ниво. Тук пак автора от името на от позицията на космично съзнание говори всеки ден около милион души се тълпят край дверите на живота и смъртта. Значи, едните идват, другите си отиват. Два портала има. Но възможността за напредък или изоставане, дарът на свободната воля е в ръцете на всеки един по отдел.
Значи, дадена е свобода да се научат уроците или, връщайки се Гилголим, да се повтарят кърмично. Понеже всеки живот, според Кабала и други езотерични традиции, е предначертан съобразно карма, то за него се установяват и точно необходимите условия. Виждаме, че прераждането не е само индийска, традиция, а не е само и за това, което Орфей дава, а тя се изучава от най-дълбока древност в Кабала. Та тези условия, които се дават, могат да бъдат лесни или трудни, според натрупаната карма. Това обяснява привидната несправедливост, заради които страдат добри, а благоденстват лоши хора. В един отсек на времето ние казваме, света не е справедлив, защо така Господ прибира добрите, пък оставя лошите? И така питали, докато един глас отгоре отговаря, че за какво ми са лошите. Нали? Но тук има нещо повече от една привидност. Знаете тунела, нали? Ако някой се е приближавал до смъртта, виждал го е, след което, нали, се решава окончателно, понеже има спор пак между добрите и лошите, дали той да се върне или да му се пусне да се освобождава да върви нататък. Тази картина, да, има е тук, но вие виждате, един жизнен път не е нещо повече от денонощие в дългата поредица превъплъщение. Ние знаем, че космичната година е 2160 години и когато се раздели по времето, както ние го мерим, се получава, че човешкият живот от 72 години е около една минута. Но има такива. Има еднодневки, има минутки, където как съществото за такова кратко време изживява цял един живот. Вероятно не се губи времето. Един жизнен път не е повече от денонощие. В този ход на времето се утвърждава всеобщия закон на равновесието. Така, например, макар вината за масовите кланета да се хвърля най-често върху лидерите, на практика ги извършват съвсем обикновени хора. Важните военнопрестъпници се съдят, екзекутират се, но как иначе може да се поиска сметка от обикновения човек за участие в подобно престъпление, освен посредством прераждане за тежък живот в отплата за онова, което е причинил на други? В съда, който е проведен върху фашистските генерали, те казват, ние не знаехме, че сме заповядвали масови кланета. Но съда не признава това, че те не са знаели. Длъжни сте били да знаете. Те казват, ние бяхме послушни изпълнители. Да, изпълнители на убийци. Затова те не бяха пощадени. Които бяха заловени, някои избягаха.
Та, отговорът е, че подобни хора се прераждат в условия, при които ще изпитат онова, което са сторили на други хора. А ние виждаме само прозорчета от цялото. Същото се отнася и до отделните убийци, прелюбодейци и всякакви престъпници. Както животът ясно показва, не се усеща недостиг от извършители на престъпления или неморални деяния, поради което и проявите на лоша карма са всекидневие. Така е при края на всяка цивилизация. Увеличават се престъпниците, преди отгоре да кажат тази да бъде ликвидирана, този експеримент с вода, тогава казва учителя, при Атлантида се каза водата да ги погълни. А сега, понеже тогава казва, пиеха в едни бардучета, пиеха си питиетата и затова показваха, че техния край ще дойде с вода. А сега казва, с огън ще дойде. Те го дишат този огън, пушека. И това показва, че следващия край на цивилизацията ще бъде с огън. Ние се приближаваме с големи крачки към него. Та, това въртене се продължава, ще продължава, докато отделната личност или общност не осъзнае, че няма полза от неоцелване. Значи или точно ще върви по правия път, или ще продължава да се върти в Гилголим. Европа трябваше да преживее две бедствени войни, за да осъзнае, че национализмът е крайно деструктивен. Първи Рабиндранат Тагор обяви и написа книга, аз имам брошурка малка, Национализмът. Че това е злото на човечеството и то кармично зло. Но тук в Европа от всичко това произлезе Европейския съюз, който, нали, е създаден да гарантира мира по земята. Това пак е по идея на учителя, който чрез чичото на Петър Димков, той пише една прокламация на всички езици и я разпраща на всички президенти, откъдето американският президент Удро Уилсън идва на световно събиране в Европа и тогава организират този Европейски съюз по 14 негови точки за световен мир. Та, което става, казахме, на масово ниво, същото и на индивидуално ниво, когато отделната личност се убеди, че злото не носи придобивки, макар че привидно в момента той е доволен. Кабала разглежда историята човешка като преходно шоу, обаче такова, от което може да се научи много. Тук е показана пирамидата, показани са, Галя се е постарала, 7-те чудеса на света да ги събира, и центровете там, където са правени тези 7 чудеса на света, те не са човешки строежи, а са правени все от майстори, за да покажат на бъдещето човечество нещо. Та, целта да се научат уроците,
Това е целта за придобиването, за пребиваването на човечеството върху земята, света на действието, където всичко съществуващо е събрано на всяко равнище. Първоначално материята съществува в примитивна твърда, течна, газообразна и лъчиста форма, това е еволюция на стъпала, но днес планетата разполага с огромна пирамида от метали, минерали и органичен живот. Посредством личната и всеобщата еволюция, човечеството добавя психологически и духовни измерения след всичко останало. Казано по-просто, то е в състояние да увреди планетата, да я увреди. Има възможност да я уреди, има възможност и да я увреди. За сега повечето я уврежда със своята безотговорност и да създаде по този начин отрицателна карма за собствените си по-нататъчни превъплъщения. В щатите, като бяхме, видях там, че вече се зараждат групировки, които работят върху създаването на закони, така че всяко следващо поколение да има не по-малко възможности за черпене на ресурсите на Земята, отколкото те самите. В същото време в Япония, тя бърза да е първа, излезе закон да не се създават предприятия, заводи, фабрики, които нямат затворен цикъл. Т.е. да няма пушици и отрови да се изхвърлят в атмосферата, а всичко да се преработва и да служи за нещо друго. Вторични така обработки. Да, работи се в тази насока. Важното е кой ще превари. Дали погубването на живота или неговото оправяне и оздравяване. Виждаме и с център Перник в България се разглежда същия процес. Тук автора казва следното. Около 9 десети от хората съществуват на растително равнище. Още 9%, 9% вече, 900-ни на животинско. Знаем ги триъгълниците, показвахме ги горе. Грубо казано, едва по един на всеки 100 човека е достигнал равнище на пълноценно човешко същество. Така че да не гледаме какво правят хората, че и ние като тях. Но хората, глупаците са повече. Затова в Бялото братство не се гласува, защото ако се гласуваше, учителя никога нямаш да може да вземе думата. Затова има йерархия, която, ако се гласува, всеки е на по-горното ниво, на колко процента той е представител. Той трябва да гласува със своите проценти, а не с един глас. Но това нещо е трудно да се направи, все още не е направено. Та, останалите 99 са в различни еволюционни стадии. Това е пак от тази... Не, в пътят на Кабала, ние учихме тази диаграма. Там се разглежда... Че е завишен, то е 1%. Завишен. Еми, все по-лошо става, затова е завишен. Да видим тук какво беше. Да. Има учителя беседа. Много важна.
беседа, където разглежда библейската история за Исав и Яков, които са двама сина, от които Исав е по-големия, обаче е по-първичен. Той е ловец, непрекъснато ходи, носи трупове, нали, с това се хвали, не се занимава с никаква умствена, така по-сериозна дейност. Другият е Яков, който обича да медитира, да търси причините на нещата. Обаче, съгласно законите, първородството се пада на Исав. Тя, историята е дълга, учителя ги дава 7 персонажа и точно ги характеризира, но нямаме време да ги разглеждаме. Та, растителната душа, казахме, е тука, животинската е тука. И какво прави майката на Исав? Тя обича повече Яков. И казва, виж какво, дай да го излъжим и брат. Когато той е отишъл на лов, тя напива съпруга си и праща Яков, облечен с едни вълнени такива дрехи, като на ловец, и отива при татко си и казва, татко, искал си да ме благословиш вече аз да поемам наследството на татък, ти си, той е възрастен и сляп. Той пипа, пипа, ти ли си? Добре. И го благославя. Когато се връща обаче Исав, тогава вижда какво е. Съгласен ли си? Казва, аз ще ти дам. Ама той е много гладен. Направил съм леща, сготвил съм, той се грижи за дома. Обаче първородството да ми го дадеш. Абе давай, вика, лещата тука пък, вземай го първородството, закломи. Тоест, той продава първородството си за една паница леща. И когато се осъзнава, майката казва на Яков, бягай в пустинята, защото той ще те убие. И той бяга, едно дълго бягство, там се подпира главата, когато се изморява, на един камък и сънува стълбата на Яков, която ние изучаваме, по кабала и вижда, че има духовни светове нагоре. По тази стълба слизат и се качват ангели. И тази стълба, когато Петър Дънов се завръща от Америка, също я вижда и пише на сестра си, имаме го писмото, напоследък, между земята и небето, виждам стълба, по която слизат и се качват ангели. Висши същества. И казва, сега тази стълба не е разрушена. Тя има още повече разклонение. Много важно как ще постъпи човечеството, колко хора ще могат да се измъкнат от своя механизъм и да тръгнат нагоре по стълбата. Та, долната земя е на растителната и животинската душа. Горната земя, това е всъщност горното лице на на земята и то знаем се повтаря долен Едем и горен Едем. Те се плитат така един в друг. Тук сме ги разделили, за да можем да ги разглеждаме. Та, Яков успява да достигне до едно такова посвещение. Харесва там на чешмата пак на един изпит.
харесва, вижда една прелест на Ребека, аз ги имам на снимки, ама да не бавим историята, и тръгва да я гони. Отива при Чичо си Лавана и казва, искам да се оженя за твоята дъщеря. И той казва, 7 години ще ми работиш и ще ти я дам. Работи той 7 години. Обаче, когато са жени, правят си ритуала и като се връща в къщи, като отмахва, как се казва, вуала на съпругата, с която той не е виждал преди сватбата, вижда, че това не е Ребека, а е възрастната й сестра, която била много работлива, така, но била грозна. И той казва, аз не исках, ти ме излага, не исках тази сестра, искам другата. Добре, казва, ще работиш още 7 години. И той работи още 7 години, за да може да реализира своята любов. Но той също се научава на хитрост и казва, добре, аз тогава, като си изработя това по договора, което сме се разбрали, си вземам жените и говедата. И той казва, добре, ще вземеш твоите говеда. И тогава той прави един номер, когато ги води на водопой, слага там съда, от който пият, поставени черни въглини и знае се, каквото видят бременните, после се очертава на родилката. Това и за хората се отнася. И така се вижда, че той има повече овце, отколкото баща му. И той задига голямото стадо, всичко си е негово. И така се връща, при което го посреща един ангел. Историята и тя е много дълга. Той започва да се бори с него. Бори се цяла вечер. И на сутринта, вече на разсъмване, той разбира, че това е висше същество, изпратено от Бога. И му казва така, няма да те пусна, докато не ме благословиш. И той го благославя, но казва, добре, но аз те трансформирам. Ти повече не си Яков, ти си Израил. Смяна на името, което означава смяна на личността, вече е друга. Та той ражда. Минава, да, минава. Еми, знаете, има две възлови линии. Едната е тази, нали, другата е тази. Това, че сме стигнали на старата, казва Галя, не значи, че сме минали. Ама трябва нещо да стане, за да се направи трансформация. И тук е същото. За да може да мини към горния Едем, трябва, нали, та този ангел е дал това посвещение и тази възможност. Показано е, значи, ще ги учим 7-те незавършени земи по-нататък. Добре, добре, в Тиферет на Брия. Където е духа, всъщност. Да, и с него се е борим. Най-напредналите от групите хора са съсредоточени в големите и по-малки градове на всеки народ, но мнозина могат да се срещнат из провинцията в лицето на местни мъдреци или шамани. Казваме, той не е учил, но е природно интелигентен.
има такива, познаваме ги. Това са стари души, които се намират, може би, из бедняшки гета, зони на военни действия и дори в армията. Също като режисьор на театрална постановка, в която всеки актьор има точно определена роля. Провидението е движещата сила, която разпределя еволюиралите по различни места. Тук виждаме различни учители на различни учения. Та провидението на свой ред се подчинява на така наречения виш кръг. Това е вече една космогония нагоре. Или благословена компания, който пък се наблюдава от Великия съвет, Свят съвет, оглавяван от Енох. Знаете Енох? Този, който се е добрал до Кетер. Членовете на този духовен елит са всички най-велики духовни учители. Тук ги е събрала Галия, може да се види там. Кутхуми най-вляво, Мория най-вдясно и други някои, които ги разпознаете. Христос долу в средата. Сен-Жермен, добре. Тази именно структура е причина за промени. Повечето лидери от всякакви житейски русла, които са убедени, че карат света да се върти, бъркат. Лидерите са светски водачи. Те не са духовни учители. Техните думи и дела бързо избледняват. А доколкото остават в историята, то е в резултат от писанията на различни учени, които често пъти ни оставят изопачена картина за случилото се, повлияни от това дали съответния хроникьор е от към губещата или печелившата страна. Значи историците, които стоят в царския двор, според това те пишат възхвалебна история за управляващия. Обаче идва време, изтича му мандата, идва друг и тогава се вадят на показ престъпленията на този бивш цар и тогава той започва да пише обратно. Да, обаче дипломите остават. Дипломите остават, обаче дипломите на земята са едно, пък дипломите нагоре е нещо съвсем друго. Все пак, много от творенията на велики учители, както и други извънмерни постижения, са все още живи, тъй като включват вечни истини. Библията е типичен пример в това отношение. Има една книга оттатък, библиотеката я имаме, Учителя за другите учения. Тя е интересна и тези, които казват, ние не се занимаваме с други учения, показват сектантски капаци, защото учителя се занимава. Цяла дебела книга и то по първия начин извлечени. Тогава нямахме метода, който Христоватев ни облагодетелствана, да търсиме по всяка тема. И въпреки това се вижда учителя за кабала, учителя за индийските учения, учителя за прераждането. Там се говори за това, което са дали великите учители, великите посветени. Тоест, това, което е дало Бялото братство през предните векове. Учителя казва, нямам време да ви повтарям ученията на старите учители. Тях ще си ги прочетете в съответната теософска
или розенкройцерска литература. А това, че се налага да казвам някои правила, закони и принципи, то е защото черната ложа също използва правилата, но ги изопачава. А ние трябва да ги изправяме. Колко от вас, казва, могат да повторят мисъл, която е казана преди повече от два века? Сигурно единични бройки. Но аз, казва, мога да ви кажа мисли от преди 3000 години. И цитира Хермес Трисмегист. Цитира също Кришна. А вие, казва, не ги учите, а трябва да ги учите. Това е казано в беседи, може оттатък да се види. Платон се чете и днес. Словото на Буда се чува и сега. Не само се чува, така както тук християнските църкви се молят на Христос и някои получават отговор, така на изток се молят на Буда. И големите учители, които идват от Индия насам, там се цитират Буда на изток, а тук цитират Христос. Защото божественото учение е едно. Защо е така? Причината се крие в това, защо се знаят древни тайни от свещените писания. Причината се крие в това, че дълбоко всеки го е заложен микрокосмос на съществуването, който влиза в съзвучие с всеобщите принципи. Всеобщите принципи са в най-горния триъгълник. Да вземем, например, равинското наставление. Прави това, което искаш на тебе да направят. Ние учим, че Христос го е дал това, но ето, че това преди Христос го има при равините. Христос го дава в отрицателна форма. Не прави това, което не искаш на теб да правят, но равините го дават положително. Прави това, което искаш на теб да направят. Подобна фраза срещаме при всички истински духовни традиции. Тя застава в основите на разбирането, че всяко човешко същество е като нас самите. Нещо повече. Азът е един и същ за всеки го. Един кабалист си вървял по улиците на голям град, когато изведнъж започнал да съзира образа на божественото под маската на всяко лице. Вижда божествената частица. И всички хиляди изражения около себе си. Вижда Бог навсякъде. В този случай се проявява аз съм. Знаем, аз съм е най-горе при Кетер. И то при Кетер на Целут. И то не само при живите, но и при уния, които си тръгват или пристигат за живот. Значи на двата портала, на входа и на изхода на живота, се явява това аз съм. Смъртта не убива божественото, което ще приеме ново тяло при следващото превъплъщение след изтичане на период за размисъл между два живота. Период за размисъл, космогонията на розенкройцерите го описва много ясно какво всъщност става в този период. Рудолф Штайнер също има книга «Живота между смъртта и новото раждане». Има такъв труд. Земният живот е мястото, в което се намират всички равнища и където те могат да взаимодействат. В нивата над физическото
Те са обикновено разделени. Казахме, има завеса на храма, има бездна пред Божествения свят. В рая няма престъпници. Нито пък в ада можем да срещнем добри души. Значи те са сепарирани. Единствено в най-нисшия свят на въплъщение се събират всички нива. Причината за това е, че този свят е нещо като тенджера под налягане или място, предлагащо всякакви възможности за растеж. Тук пак са дадени тези всичките нива в четирите свята, които ги повтаряме много пъти, които са ето тук, значи на... Четирите свята, тук ходих да ми ги начертая, така че да си отговарят проекционно, да се вижда как са и така са и тук в тази схема. Аз съм, не трябва да бъде обикновено в мъжки образ, както го рисува православната църква. Той може да бъде във всякакъв образ. Има души, които умишлено плуват срещу течението. Или също така умишлено потъват в деградация. Не им е интересна еволюцията. Нали, има така виц, Сталин го питали след като го отровили, къде иска да бъде и му показва две шпионски прозорчета. И в едната той гледа едни райски градини, ходят едни с бели дълги дрехи, водят едни скучни разговори за Бога, за рая и така. Скука. Я да видя другата. Гледа другото, едни байдерки играят там. А, ето тук искам да бъда. Пускат го там и след това се надава той ужасен вик. И дяволите викат, бе, какво му стана? Защо така крещи? А, бе, остави, каза. Ние му показахме билборда. Билборда на ада. Та, тези деградиращи души могат да се превърнат в живи мъртви. Има един ужасен филм, аз се прехвърлям, когато... Ужасно нещо, просто не може да се гледа, особено... От месеци го рекламират и го дават, и то все в късните часове, като го гледат и няма да спите повече и ще ви се явяват наистина. Само от рекламите. Ами да. Програмата за оглупяване на хората. Да, тя е тенденциозна. Това са живите мъртви, които за този живот пропиляват дадените им възможности и потъват в един въплатен ад, докато положението стане непоносимо. Това пак е нарочно, че в следващия живот те да решат да не поемат пътя на злото, дотолкова да се отвратят от ада, че, нали, да не поемат войни, убийства, разчленяване и така нататък. Мнозина велики светци идват от подобна Луциферова школа на душата. Защото и това са уроци. Нали? Дори дяволът има определени задачи. Той има лимити. Какво може, какво бива и какво не бива и какво трябва да прави и той си го изпълнява. Положителното в общата картина е, че огромна част от човечеството все пак върви бавно напред, огромна част по число, по проценти не.
върви напред в своето развитие. Макар, че на света съществуват все още райони на диващина, повечето хора живеят по-заможно и са добре информирани относно световните събития, като продължават да се стремят към по-висок жизнен стандарт. Затова най-добре се информирани. Да, така. Мнозина, преди осъдени на невежество, в край на бедност, днес се стремят към по-високо образование, към пътешествие и разширяване на своя кръгозор. Вашата лекторка обикаля сега в Рим, Колизеума и така нататък, да се разширява кръгозора. Международното общуване ликвидира влиянията на разстоянията. Ние можем да наблюдаваме и Индия, Китай, нали, както и Щатите. Ликвидира разстоянията, както и невежеството по отношение на чуждите култури. Индивидуализацията става все по-разпространено явление. Това е началото на нова епоха. Мога да свидетелствам за това. За Япония, за Съединените щати, къде и какви, независимо, болшинството деградиращи, има школи, които имат изумителни постижения по еволюционната стълба. Думи на учителя. Тъй както хората са излезли, душите им имат съвсем друго предназначение от това, което мислим, че имаме. Нали? Искаме да се уредим. Душите имат друго предназначение. Тъй както сме сега на земята с тия тела, ни най-малко не сме подготвени за онова предназначение, което имаме. Мислите ли, че една гасеница е предназначена да хвърка в дадения случай? Показано е на картинката. Не. На тази гасеница и трябват няколко месеца, понякога една година, за да стане голяма гасеница. Да има големи опитности. После да е добила изкуството да знае как да преде, да се направи пашкул и в този пашкул да мине цял процес. Да промени формата си. Ние, съвременните хора, сме дошли като червеи в положението на пашкул. Трябва да си направим пашкул. Който не може да си направи пашкул, ще остане в старата епоха. Имаме свободна воля. Вижте датата 25 януари. Беседата не съдете, но съдете. Не съдете, но съдете. Посаждайте, да. 42 година. Мени се и езика. Така. Докато човек не започне правилно да живее, право да говори, да мисли и да чувства, той няма да оправи работите си. Човек трябва да се научи да говори истината. Казвате, ние знаем голата истина. Не е въпрос да се говори голата истина, но облечената истина. Голата истина, това е Адамовата истина. Вие трябва да говорите облечената истина с бели дрехи. Кажи ни голата истина, обажда се някой. Не, аз не говоря голата истина. Не се занимавам нито с голи деца, нито с голи хора. Не се занимавам с старата култура, но с новата култура, с облечената култура.
Ами, в Турция вече са забранени нощните заведения, прехвърлят ги в България. Границите са свободни, минават си хората. Така. Е, тогава се вижда коя страна се мъчи да еволюира и коя върви наобратно. Аз искам само да кажа, защо всичко прехвърлят тук? Бъклуците прехвърлят с нощните заведения. Всички, айде ние сме черен дроб, ама чак пък толкова много бъклук ще можем ли да преработим? Ами, ще можем. Поне до сега сме можели. Сега казвам на всинца ви, облечете се с новата любов, с Божията любов, с Божията вяра, с Божията надежда. Тогава вашият живот ще се промени издъно. Така трябва да бъде издигнат Син Човечески, неделна беседа, 24 януари, 37 година. Кабалистичните и други езотерични общности могат днес да влизат в пряка връзка помежду си, за да укрепват всеобщото и вечно учение. В тази дебела книга, която издадох преди няколко години за зората на епоха Водолей от два века насам, на корицата съм показал водачите на световни духовни учения на Бялото братство и мнението на учителя. Той казва, аз общувам с всички, познавам всички, но не е необходимо за нас физическо ниво. И по няколко думи казва за всички. Всеобщото и вечно учение. Не, ние не се занимаваме с други учения. Става интеграция на ученията. Още Толстой казва, така както силите на злото се интегрират, за да владеят човечеството, така трябва силите на доброто също да се интегрират, за да могат да го преодолеят. Та, авторът разговаря веднъж с шаман на американски индианци, който каза, че тяхната версия за стълбата на Яков е циркулярна. Тоест, те си я разработват и си вървят по нея, независимо, че ние ги смятаме за диваци. Срещал съм се и с шинтоистки свещеник, Шинто, който разпозна и призна своя другар в светлината. Разпознават се вече през бариерите на прираждане. Още повече, че на няколко пъти са ми показвали снимки, виждал съм в миналото и сега. Образа горе-долу си е същия. Дори като се разменят снимките, се вижда, само се казва, едната е по-стара, другата е по-нова. Беседи с софистки, мюсюлмански и християнски мистици разкриват колко много е общото помежду им. Защото Бог е един. Принципите горе са едни. В хода на цялата история кабалистите вървят в крак с времето. Поради което традицията никога не загива, а работата продължава. Затова Влад Пашов написа 10 тома «Пътят на Бялото братство през вековете», което не се е печатало от Бялото братство, а от друго издателство. Защото Бялото братство за сега държи да се ограничава с България. Макар че учителя казва,
бялото братство е такова велико космично явление, че то не може да се събере в една малка такава страна, като България, нито в която и да е страна на света. То е ниво на съзнание, а не на география. Та традицията не загива, работата продължава. Знаем трите нива. Мъчение по време на робството, труд е при капитализма, т.е. с договор, работата е доброволна за Царството Божие. Пак учителя, пак на днешна дата, Божественото начало седи в новото схващане на любовта без авторитети. Онези, които чакат Господа, които го обичат и го виждат навсякъде във всичко, тяхната сила ще се обнови. Сега турям ясно, т.е. обяснявам. Който обича Господа във всичко, неговата душа ще се обнови. Това е любов без външен стимул. Неговата сила ще се обнови. Пожелавам на всинца да обичате всичко тъй, както Господ иска. В човешката любов има две неща – чистота и смирение в трите горни нива. В ангелската – готовност и служение. А в божествената любов – да се радваме на всичко, което Бог ни е дал. Не съдете, но садете, посаждайте. 25 януари 42 година. Тук съм сложил една картинка на едно ангелче, което държи света в шепите си и излъчва към него ангелската любов на служение. Та отново дървото на живота, Галия е показала, читаме цялата история, началото и края с Якин и Боаз, двата стълба. Когато го пита Стойчо Керев, масона, какво значи това бе на твоя жезъл масонски, той каза, а това е голяма тайна. Голямата тайна я пише в книгите по Кабала, тя вече не е тайна. Откъдето се съди дали, той не я знае или е забравил, както и да е. Та това е първата лекция, благодаря ви. Към 10 без нещо можем да започнем втората, когато сте готови с почивката. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова